Така че, вероятно, тиквите се раждат не само в полето, а пък мъже, вероятно, има не само в планините. Така или иначе, Румен Стоичков не подбира своите обекти по надморска височина. Това, че тези 75 репортажа, пътеписа, есета или размисли на автора са обединени от малко по-голяма надморска височина, е чиста случайност. Книгата се чете точно толкова лесно, колкото и предишната негова книга, независимо от стръмнините на места в текста, с които издателския екип в лицето на колегата Румяна Стефанова, която е някъде тук по баровете и която се погрижи за изящния стил и език и на тази книга, и на много други членове на екипа на Нубис. Така че вие държите в ръцете си едно сериозно четиво, както се шегувахме миналата седмица с Румен. Четиво, което става за много различни употреби. Книга, която може да се чете по класическия начин, както четем пътеписите на Леко Константинов, например. Книга, която може да стои в жабката на колата и за която да се сещаме само когато тръгнем на път. И за пореден път, скучаем по магистралите или по главните пътища на България, без да знаем през какви и покрай какви обекти преминаваме, без въобще да има табели или да има нещо, което да ни подскаже какво пропускаме по пътя си. Тази книга е изключително подходяща за така наречените пътуващи в креслата си. Хората, които сигурно никога няма да отидат в родопските краища, за които става дума в стръмнините на България, но които при малко въображение и с тази книга в ръка ще усетят не по-лошо и не по-малко качествено това, което усещаме ние, които сме приятели на стръмнините на България. Аз изкушавам да се причисля към тази група. Но за да не започна неусетно да преразказвам части от книгата, която съм чел подробно и с която сме обсъждали с Румен още в процеса на нейното изготвяне, ще дам думата на един познат вам писател, литературен критик и какво ли не още, Бойко Ламбовски. Освен всичко друго, той е читател на Румен Стоичков, познава и двете негови книги. Ще сподели своите впечатления пред вас. Аз ви желая приятно прекарване.